Драги старозагорци, продължавам да показвам беззаконията на видната старозагорска гербаджийка Елка Борева. Ето тук виждате едни документи. Някои от следващите страници не са така преснети много добре, че са малко по-мътни, но оригиналите се четат чудесно. Та по тези документи ще ви разкажа как Елка Бонева излезе в двумесечен отпуск по болест, за да не бъде уволнена като директор на областна дирекция земеделие. Значи на 16 март 2017 година, вероятно предупредена от нейни колеги от Министерството или активисти на ГЕРБ, че я чака уволнение, като директор на дирекция земеделие в Стара Загора, Елка Бонева си вади болничен за проблем с шините преше. Не знам, вероятно мъжът ти е набил така, ударил е някой друг шамар, че е отвъртял главата. И затова болничен за 14 дена. Проблем с шините преше. На 30.03 обаче, точно когато изтича болничния за така за отвъртяната тиква, Елка Бонева изведнъж заболява от друго тежко заболяване. А именно камък в тикочния мехур, за което вади болничен лист за 15 дена. Вероятно обаче този камък е бил гранит, защото болничният после е продължен с още един болничен, а след това е издаден и трети болничен, който изтича чак на 17 май 2017 година. Общо 4 болнични за 2 месеца. Сега, за да разсея вашите съмнения, драги старозагорци, че може би Елка Бонева наистина е имала тежък и чепат гранит в отделителната система, както и отвъртяна с шамар глава, показвам ви снимки от този период. От периода на болничните. На които снимки ясно се вижда как Елка Бонева води манифестацията по повод празника на село Опан. Как участва в политическия живот на селото. Колкото и смешно да ви звучи, но в село Опан има бурен политически живот. В който политически живот, като председател на Общинския съвет в Опан, Бонева е една от водещите фигури. Тя е нещо като опанската Цецка Цачева. Но както се казва, драги старозагорци, това не е всичко. На 15 май 2017 година новото правителство на ГЕРБ връща излязвата в болнични своя активистка като директор на областна дирекция земеделие. И тя веднага прекратява болничния си лист, за да изгони двама-трима неудобни служители на дирекцията. Но както се казва, и това не е всичко. Сега в средата на юни 2017 година получих неофициална информация, че Елка Бонева е загубила здравноосигурителните си права по причина, че показаните преди малко болнични листове не били изпратени в НОИ, т.е. били са фалшиви. Не, то въобще не е смешно. Такова чудо никъде го няма. Представя Елка Бонева в службата си фалшив болничен лист, за да не могат да я уволнят, да не могат да й връчат заповедта за уволнение. А после, когато ГЕРБ сформират правителство, една от първите заповеди на новия министър на земеделието е да възстанови на длъжност уволнената от служебното правителство Елка Бонева. Ще ме попитате как става това ли? Ами първо, при ГЕРБ всичко е възможно. И второ, както е казал народът, да имаш дядо Владика. А Елка Бонева има зад гърба си любовника на Цецка Цачева. Депутатът от Стара Загора Мануил Манев по прякор кухия. Та Бонева така, с личното ходатайство на Цачева. Явно кухия се е представил добре в леглото, така как Цецка го е възнаградила, като е върнала протежето му на работа. Това е, драги старозагорци. Продължавам да следя какво се случва с Елка Бонева. Надявам се да получа и нови документи за нейните беззакония.
Сега, благодаря на човека, който ми даде тези болнични листове. Тези болнични листове вече не са намерени, както предишните неща, не са намерени в публичния регистър. Тези болнични листове са били преснети. Благодаря на този човек, надявам се и други хора да придобият смелост и да разкрият всичко за тази шайка, наречена ГЕРБ. Поне в Стара Загора имат като трибуна гласът на Стара Загора. Телефонът ми е 0898 44 78 73.